Златисти банички с нестандартна плънка, с печени домати и сирене. Хайде, да ги направим. Започваме с доматите, защото за тях трябва по-дълго време. Разполовявам, вкусявам и пека във фурната, докато станат толкова красиви. И по този начин супер лесно махам външния слой, който е по-дебел. Готови са. Плънката ще е само от няколко съставки. Краве сирене, което натрушавам, посилек за аромат и разбира се, 1-2 яйца за спойка. Това е. Нищо повече не е нужно. Ето ги и корите. Те са ключов елемент в рецептата. Използвам фините кори на София Мел. Вижте само колко са еластични и ефирни, идеални. Мажа с зехтин, като взимам и част от зехтина, който се е отделил в тавичката при доматите, защото е супер вкусен. Разделям, слагам от сиренето един печен домат и навивам 3 ъгълни банички. Така съм си наумила. Могат да бъдат и различни, разбира се. Подреждам в тавата, още зехтин отгоре и за 15 минути ще излязат чудни от фурната. Виждате ли колко са хрупкави, колко са вкусни? Опитайте ги. Нестандартна рецепта, но заслужава вашето внимание. Вкусни са!